плаже, момчета! Ай, Варвар, къде плаже? Я гледам към късовърта, бе! Секси! Как искам да мине? Шеф! Да! Стига, ще взема! Я стегни малко! Кое гърбо? I'm so cool! Ай, тук си! Добре! База, пари, знака! Снимаш? Няма спрях. Дай да китеш. Вари, дай малко! Дай! Не, казвам тук до Буи са, не е стено. Дай за публиката! Тогава намаляваме на 8 лева. Да, Как му краса, бе! Дай, ти искаш? Да. Да. Това ще се съберете 10 лева. Ще ме събере? 10 лева.